Жената Зодия Овен. Да спориш с жена Зодия Овен е като да играеш шах с булдозер. Технически правила има, но на третия ход вече си на асфалта. Тя не е инат. Тя просто смята, че всеки има право на мнение, стига да съвпада с нейното. Да й кажеш "успокой се" е все едно да хвърлиш бензин в огъня и да попиташ защо е станало по-топло. Тя не повишава тон, тя просто говори така, че и съседите разбират кой е виновен. Жената Овен не обича да чака. Ако закъснееш с 5 минути, тя вече си изпила кафето, скарвала се е с един човек, сдобрила се е с друг и е взела решение, че няма време за човек, който няма чувство за точност. Жената Зодия Овен не е труден характер. Тя е като лютите чушки. Не са за всеки, но който свикне с тях, после всичко му е безвкусно.